Бургас днес със съдействието на Община Бургас. Здравейте! Вие гледате предаването на телевизия Черно море Бургас днес. Аз съм Геновева Донкова. Днес ще говорим за спортната политика и инфраструктура в Община Бургас и с по-големите спортни обекти ще ни разходи Живко Иванов, директор на Общинското предприятие Спортни имоти, паркинги и гаражи. Един от приоритетите в дейността на Община Бургас през последните години е обновяването и увеличаването на спортната инфраструктура. От един действащ басейн през 2007 година, в момента в морския град има 8. Плувен комплекс Фора е изграден преди малко повече от 3 години. Преди 4 години и половина решихме да анализираме цялостно обстановката на спортните съоръжения в града и се оказа, че има само един действащ плувен басейн. Този спортен комплекс е изграден върху съществуващи стари плувни басейни, които не са функционирали повече от 20 години. И града имаше крещяща нужда от изграждането на такова съоръжение. Стойността на това съоръжение е около 1 100 000 лева, но какви бяха ползите от него? След построяването му броя на клубовете и на трениращи деца се увеличи многократно. Само за последната година им регистрирани повече от 700 деца, които по различни програми и самостоятелно са се научили да плуват конкретно в този спортен комплекс. Заплащат ли нещо те за тези курсове? Значи, община Бургас се е предприела такава политика, че спортните клубове, особено тези, които се занимават с деца, не заплащат за ползване на спортните съоръжения, които се стопанисват от общината. Базата се използва и от чужди отбори, разбрах? Да, значи през изминалата година имахме няколко чужди отбора от Израел, от Русия. Имаше клубове, които проявяват желание да плуват. За съжаление, въпреки нашите така усилия и направата на много нови спортни съоръжения, тя все още е недостатъчна. Освен този спортен комплекс, всъщност имаме ремонтирани още няколко спортни басейна и изграден един чисто нов в минерални бани, който е 25 метров открит плувен басейн с тенденция и проект да бъде закрито съоръжението. Там има наличности на минерални води. Освен това, още 4 басейна бяха отремонтирани, които към настоящия момент функционират. Това са басейни в училища и детски градини, които също така дълги години не се ползваха по предназначение. За бъдеще имаме изготвен проект за закрит 25 метров плувен басейн в комплекс Медия Рудник. Комплекс Медия Рудник е най-големия в Бургас. Той е над 70 000 човека живеят в него. Голяма част от тях са млади семейства. Затова там сме отредили терен за изграждане на такова спортно съоръжение и проектът е почти готов. Другите спортни плувни басейни, които започват вече да се изграждат, това са на място на съществуващите плувни басейни в комплекс Славейков. Започна изграждането на така доста голям и модерен спортен комплекс на стойност около 38 милиона лева. Той ще включва освен на два басейна, един с олимпийски размери открит басейн, един закрит 25 метров басейн и 4 зали многофункционални, плюс около 2500 квадратни метра спортно-медицинско възстановителен център, което към момента града има нужда от такъв именно център. Най-вероятно в този така спортен комплекс ще се провеждат основно международни лагери, не само за националните отбори от България, а и от други държави. Плувният комплекс Флора, той функционира само през лятото. Плувният комплекс Флора функционира само през летните месеци, като само до преди 10-15 дена функционираше. Така или иначе, ранна пролет, още началото на май месец, ще бъде открит и ще функционира отново. А каква е причината базата да не бъде използвана в продължение на 20 години? Не е имало средства за ремонт или е нещо друго? Просто нямам никаква идея защо не е използвана. Била е използвана като поливен резервуар за поливане на морската градина. Нали? Това е недопустимо и още при първите анализи ни взехме решение да бъдат отделени от средствата на община Бургас. Нали? Самият комплекс не е правен със средства по Европрограма, от средства от община Бургас и да бъде възстановен. Така е изглеждал плувният комплекс Флора преди ремонта.
Така изглежда сега, през активния летен сезон. Зимно време обектът е затворен. Статистиката показва, че след ремонта само в този басейн средно по 500 деца годишно са били научени да плуват. Акцент в дейността на община Бургас е строителството на открити спортни бази. Две са изградени вече в големите жилищни комплекси Изгрев и Славейков. Първият е разположен на площ от 16 декара, а вторият върху 21. В квартал Изгрев е построен преди 2 години. На май месец 2010 година е въведен в експлоатация. Той разполага с обслужваща сграда с две многофункционални зали и 7 спортни игрища за различни видове спорт. Значи, тук се практикува футбол, волейбол, баскетбол, ръгби. Отделно залите се ползват за фехтовка, бойни видове спорт, гимнастики. Като цяло комплексът е доста натоварен. Само клубове ли ползват площадките? Освен, да, основно се ползва от клубове. Детско-юношата школа на Нефтохимик Бургас ползва спортния комплекс за тренировъчна дейност. Децата, както и в останалите спортни комплекси, са освободени от такси до 16 годишна възраст. Освен такси, едното от игрищата се ползва изключително и само от деца. Денонощно игрище има ли в Бургас? През летните месеци спортният комплекс функционира до 10 часа. В най-натовареното време може и до 11 часа да работим. Комплекс се разполага и с три тенис корта, които са с акрилна настилка, която позволява ползването и през зимните месеци, за разлика от останалите кортове, които са в града на червена настилка, те не могат да се ползват през зимните месеци. С колко и какви средства е изграден този комплекс? Комплекс е разположен върху 16 000 квадратни метра общинска земя, върху съществуващ стар такъв комплекс, който много години не е функционирал. Имаше само едно от игрищата, беше направено от една програма Head Trick. Стоеността на комплекса е около 2 милиона лева. Данните за посещаемост в комплекс Изгрев показват толкова голям интерес, че ако беше възможно, той щеше да работи 24 часа в денонощието. Графикът в него е запълнен за месеци наред. Игрищата са достъпни за всички граждани на Бургас, за всички деца до 16 години е безплатно. Работи комплекса от 8 до 10 часа вечерта. Всички граждани, които желаят, може да дойдат и да ползват игрищата. И съответно срещу заплащане, само за децата е безплатно до 16 години. Предполагам с предварително записване. Да, задължително. Значи най-натоварено е след 5.30-6 часа. Тогава игрищата са заети на 100%. Както и кортовете. Като цяло през тези две години, откакто функционира спортния комплекс, каква е натовареността му? Колко души долу-горе годишно минават от тук? Годишно не мога да кажа, не съм правил такава статистика, но събота и неделя е много натоварено и през седмицата след 6 часа игрищата са пълни, кортовете са пълни. Какви спортове могат да се практикуват тук? Футбол, тенис на корт, тенис на маса, имаме боксова зала, имаме клуб по зумба, йога, народни танци, спортни танци и ръгби, женски футбол също тук, Бургас Ледис, ръгби и юношески отбор е тук. Доста отбори тренират на нашия комплекс. Мисля, че базата е прекрасна. Благодарение на община Бургас над 200 деца тренират и се развиват. Мисля, че условията, наистина, които са създали, са много добри. Мисля, че има още, доколкото съм запознат, в мен родник ще строят още един подобен център. В Славейков вече е построен. И колкото повече такива спортни центрове има, по-добре за развитието на спорта като цяло в държавата. Град Бургас, естествено. Преди да бъдат построени тези игрища, къде тренирахте? Преди да бъдат построени стадион Черноморец, стария, който разруха, и подобни други игрища, които не са въобще добро стояние. Но както ги имате за центрове, нивото се подобрява и мисля, че условията са добри.
И желаещите да спортуват се увеличават. Естествено, децата са доста. В нашия клуб има около 200 деца. Мисля, че наистина условията са много, много добре за тренировачен процес. Сега единственият проблем, който може би е така, че няма голям терен. С размери, които са за нормален футболен мач, но може би с течение на времето и това ще стане. От колко години се занимаваш с футбол? Ами по принцип от 3-4, ама в Нафта само около 2 години вече. Каква е твоята оценка за новата база, в която тренирате? Ами много добре, супер просто. Тренировки се получават много добре. И това е. Ти на старата база тренирал ли си? На старата не. Не можеш да направиш съпоставка? Не. Ти от колко време тренираш футбол? От 5 години. Каква е твоята оценка за новата база, с която разполагате в момента? Еми, оценката е добре така. И ще ми се по-добре тук, защото Черноморец е по-лоши теренци. И така е по-добре. Общината е дала по-хубав терен. Доволен си от това, което имате? Да. Спортният комплекс в квартал Славейков е построен преди една година. Той е най-големият на територията на община Бургас, разположен върху 21 декара. За разлика от спортния комплекс в Изгрев, той разполага с няколко допълнителни спортни съоръжения. Зала по борба. Преценихме, че за борбата условията са доста лоши. За да се накарат младите децата да започнат да тренират, трябва да започнат в по-добри условия. Затова направихме една не много голяма зала с два типиха, което беше допълнение към основният проект. Другото различно от останалите спортни комплекси е, че имаме една доста добра стена за скално катерене, може би една от най-добрите в България. Очакваме през следващото лято да проведем няколко състезания на тази стена. Нова лекоатлетическа писта, 200 метрова писта с 140 метрова права отсечка имаме. На тази писта могат да се провеждат допълнително всички скокове, дълъг, висок, овчарски скок и хвърленията с изключение на хвърление на копия и хвърление на чук. През следващата година ще бъде проведено първото за последните 20 години международно състезание по лека атлетика в град Бургас, което така много ни радва. В същото време сме и кандидати за провеждане на Европейско първенство по лека атлетика на закрито през 2019 година. И в тази посока много усилено работим през последните 1-2 години. Работното време е всеки ден от 8 до 10 вечерта и се използва както от малки, по-големи, подрастващи и възрастни по всяко време. Доволни ли са жителите в района от това, което имат? Абсолютно бих казала, че са доволни. Не само доволни, има и огромен интерес, особено между възрастното поколение, което използва нашата лекоатлетична писта. Както в близост в нашия район има много приемни семейства. Имаме много добра интеграция на деца и хора с увреждания, които също използват нашата база с цел възстановяване, рехабилитация. Включително нашите игрища ги ползват и хора, които имат увреждане със зрението. Те са винаги добре дошли, с което можем помагаме и така с голям интерес към нашата база.
Имате и фитнес на открито. Разбрахме, че на други места в града се изгражда. Абсолютно. Това е едно ново съоръжение, ново и съвременно. То представлява принципа на затворената база Шведска стена, която е на открито. Страшен хит е между младото поколение основно, тинейджерите. Много се радвам, че това подрастващо поколение успяхме да го привлечем в сферата на спорта. Развиват се мускули, събират се на групи, правим страшни зрелищни мероприятия. Тази година, даже април-май, направихме така много хубаво представение. Следващата година, март-април, пак ще имат демонстрации с силови упражнения, които са доста добри. Това не са професионално обучени деца, това са деца, които на открито ползват тези уреди, правят различни конфигурации, които са красиви за гледане. Пазят ли жителите на Бургас спортните си бази? Грижат ли се за тях? Ами започнаха да свикват. В началото имахме много сериозни проблеми със спортните съоръжения. Нощно време ставаха, разбира се, жертва на вандалщина, но напоследък въведахме така по-строг контрол от страна на общинска полиция и другата полиция. На много места имаме и видеонаблюдение, така че те прояви на вандалщина вече значително намаляха. Какво още има да се прави в спортната база в училищата? Спортната база в училищата е в доста лошо състояние. Работим по няколко проекта. Един по трансгранично сътрудничество, по програма Козлодуи, по фонд енергийна ефективност, възстановяваме зали. Предстои изграждане в момента в едно бургаско училище на една доста добра спортна зала на стойност около 3 милиона лева. В момента вече приключи проектирането, така че надявам се до няколко месеца да стартира изграждането. Тази сграда всъщност ще разполага с един закрит 25 метров плувен басейн и с две многофункционални зали. Това се намира в центъра на града и смятам, че не само това училище, но всички училища ще могат да я ползват. Друго, което предстои да се случи, е спортно-медицинският комплекс на стойност 38 милиона лева в квартал Славейков. Проектът на основа на публично-частно партньорство се изпълнява от Българската федерация по борба. Теренът, върху който ще строи инвеститорът, е общински с площ над 23 000 квадратни метра. И в момента там има спортна инфраструктура, но тя е твърде амортизирана и част от съоръженията от години не са годни за ползване. Новият проект включва изграждане на 25 метра покрит плувен басейн и открит с олимпийски размери, 50 метра с нови трибуни. Ще има медицински център и фитнес, две многофункционални спортни зали, тренировъчна зала за борба и зала за игри без топка. Предвидени са конферентни зали, търговска част и леглова база за провеждане на подготвителни лагери и състезания. Новият спортен комплекс ще е с осигурени паркоместа и достъп на хората с увреждания. След изтичане на 30-годишния срок на договора с община Бургас за ползване на нейния терен, тя ще придобие безвъзмездно правото на собственост върху всички построени съоръжения и сгради.
Строителството на спортни обекти в Бургас не приключва до тук. Община Бургас получи от държавата един добър терен в квартал Изгрев, който е много подходящ за построяването на многофункционална спортна зала. Преценили сме, че като град, като Бургас има нужда от една такава зала около 6000-7000 седящи места. Това работи много усилено в тази посока. Това лято община Бургас успя да отдели средства за ремонт на конната база в парк Езеро. Бяха обновени вътрешните помещения и санитарните възли, боксовете за конете и останалите съоръжения за езда. Беше изграден и нов тренировъчен манеж с размери 30 на 40 метра. Средствата в размер на 35 000 лева бяха осигурени от бюджета за спорт на община Бургас. Конната база е на стопанисване от общинско предприятие от около 6 месеца. Направихме доста подобрение в нея. Основната посока, в която вървим, е двама нови треньори имаме, които са бивши състезатели, които обучават млади деца и гости на града. Направих работим по една програма за възстановяване на деца с детска церебрална парализа. Родителите са много доволни, успехи, резултати имат, така че смятам, че това е правилната посока. Аз мисля, че съществува от 6 години. Мисля, казвам го, защото де факто аз съм от 1 юни тази година. Дойдох от София. Дойдох с така, от любов към конете и към спорта. Конете в момента в базата са 30, 10 от тях са собственост на община Бургас. Де факто с тези кони ние извършваме цялата дейност по обучение на млади, на деца, на млади хора, включително и на възрастни. Другите са част на собственост, кони, които са изключително в спорта, в дисциплината конкурипика. Тук се подготвят, тук се, така да се каже, домуват. Да, общия брой е над 30 кони в момента. А колко деца и възрастни обучавате в момента? Ами трудно ми е в момента да ви кажа веднага, но предполагам, че най-малко 50-60 деца и възрастни, като бих казал, че всеки месец ами се купуват карти. Понеже от известно време картите за езда за деца до 16 станаха на достъпна цена. Това беше една така моя инициатива и подкрепена от кмета на община Бургас, както и от Общинския съвет, взе са решение за деца до 16 години картата да е 90 лева за 12 урока. Такава цена, принципно бих могъл да кажа, че почти няма в аналог в България, което така предизвика голям интерес и сред родители, които са с по-малки финансови възможности. Вече в момента не мога да се оплачам от липса на кандидат ездачи и хора за обучение в ездата. Базата и през зимата ли функционира? Това ще ми е първата зима. Принципно да, функционира и зимата. Предполагам, че няма да може да я използваме пълноценно, тъй като самата база не разполага с закрит манеж. Но да се надяваме на по-добра метеорология. А има ли някакви надежди да се случи такъв закрит манеж? От позицията, от моята позиция на управител на конна база не мога да кажа. По принцип би трябвало да има. Интересното е, че пак по инициатива наша започнахме да работим с деца с специфични нужди. Основно на деца с болни от детска церебрална парализа, както и аутистчета. Там е по-интересното. Към днешна дата бих могъл да кажа, че имаме над 50 деца. Деца с увреждания. Деца с увреждания. Пак по предложение повтарям съм общи на мое и на с решение на Общински съвет. За тези деца беше прието да бъдат така да посещават базата абсолютно безплатно. И бих могъл да кажа, че много родители без възможности в момента имат така свободен достъп
и един голям плюс и за децата, и за родителите. Тук възниква един такъв, това във връзка с вашия въпрос за закрития манеж. Значи закрит манеж по принцип е едно много скъпо съоръжение. И в разговорите с родителите стигнахме до извода, че за да можем тези деца да не прекъсват този процес, защото това е един така процес, който не е хубаво да се прекъсва, да имат така целогодишна възможност децата да посещават базата, може би трябваше да изградим един кръг с размери около 18 метра диаметър, с много по-лека конструкция и така финансово не повече от максимум до 20 000 лева. Това би било достатъчно на този етап. Да се покриват точно тия нужди за тези деца специално. Как им се отразява тази терапия? Ами, тук могат да се дадат много примери. Има и деца, които от 2 години посещават базата. Нали, деца със специфични нужди вече имат страхотни резултати. Има деца, които тук са идвали с съвсем некоординирани движения, не могат да се изправят главите. В момента тия деца, някои от тях даже и работят лятно време. Деца по-малки на възраст, поне така с разговори с родители, казват, че вече нямат проблемите. Те са много специфични, между другото. Аз не съм тесен специалист въобще в тази област, но казват, че просто децата се успокояват, стават по-внимателни. Някои от тях са имали проблеми нощно време, не заспиват, бодърстват. И след едно посещение, на следващия ден нямат такива проблеми. И много от децата започнаха да идват почти всеки ден. Трябва ли специално обучение за конете, за да могат да бъдат яздени такива деца? Значи, по принцип, тази хипотерапия се извършва само под надзора на инструктор и с помощта на още един човек. Конете, които използваме, са коне, които ги използваме за обучение на ездачи, учебни коне. Няма кой знае каква специфика в отношение на самата езда. Просто децата правят една разходка, отпускат се. За тая цел даже бяхме закупили колан вълтежировачен, специален, за да могат децата да яздат без седло, което като терапия е по-добро, да усещат така импулсите на коня. И това е, мисля, че то е доказано, че това е може би най-добрата терапия за тези деца. Тъй като коня излъчва над 130 импулса в минута. Това чрез седалищната част на детето се предава към централната нервна система. По този начин участват всички група мускули. И това най-вероятно е така разковничето в добрите резултати, които дава хипотерапията. Доколкото ми е известно, така физиотерапевтична машина да излъчва толкова импулси към всички така групи мускули, още няма изобретение. И това е най-разпространената терапия, така да се каже, в Западна Европа. Както и за децата аутистчета. При тях пък самия контакт с коня им въздейства много благоприятно. Разкажете ни за някои от по-интересните екземпляри, с които разполагате в конната база. Ами, как да кажа, по-интересни. Има коне, които са частна собственост. Така, аз не бих могъл да говоря за техните коне. Някои не желаят да им се споменават имената на тези конете. Но има. В интерес на истината, тази година спортния календар на федерацията завърши с много успехи на ездачи и коне, именно които се подготвят тук в Бургас. Има много първи места, много спечелени турнири, включително и кон, който беше включен в националния отбор, участва на Балканярата. Така че явно нещата в базата, чисто спортно, вървят много добре, след като има такива резултати. По принцип, конете тук са скъпи животни. Повечето от тях са внос от Германия, от Холандия и са на едно много прилично
ниво като спортно коне. 10-годишният Емил посещава конната база от 2 месеца. Той е един от младите таланти на манежа. С какво те привлече този спорт? Ами, интересно ми стане и затова се решил да се запиша. Само това конче ли яздиш? Не. И други съм яздил. А имаш ли си любим от тях? Не. Всичките. Да, всичките. Смяташ ли да продължиш с това занимание и бъдеще? Да. Мисля, че спорта е в фокуса на политиката на общината, защото спорта, отдавна съм си дали така една оценка на това, че тя е най-добрата превенция на много от негативните обществени явления. Тоест, спорта е преди всичко здраве и имам предвид и това, че когато взехме първия мандат в община Бургас, за съжаление, спортната база беше на изключително лошо състояние. Цялата материално-техническа база беше в изключително лошо състояние. Бяха срутени, много бяха дадени на концесия и не се използваха всъщност за целите, за които са били създадени. И затова още в началото започнахме една политика, насочена първо към възстановяване и обогатяване на спорттехническата база. Създаване на детски площадки, спортни площадки, на затревени игрища за младежите, осветени, създаване на спортни комплекси във всички зони на Бургас, които да разполагат, освен с игрища, за колективните спортове, с зали, които да тренират индивидуалните и отборните спортове. Приехме една огромна база, която беше собственост на Лукойл като дарение, защото те нямаха възможност да я поддържат и да правят ремонтите. Създадахме басейни и продължаваме да работим в тази насока. По типа на публично-частно партньорство успяхме да изградим и закрити зали за спортни зали, като тази, която е в Меден Рудник. Няма да споменавам с коя фирма имаме публично-частно партньорство, но тя е една великолепна зала, която може да се използва много функционална за много видови спорт. Сега предвиждаме и проектирането и съответно финансирането и започването на строежа на една огромна, многофункционална сграда с 7-8 хиляди места, с възможност за тренировка и провеждане състезания на много спортове, както да се ползва, разбира се, и за културни цели, когато е необходима. И мисля, че и това ще стане до края на този мандат. Какво е отношението на децата към спорта? Много хубав въпрос. Благодаря ви. В това отношение се работи най-много. Значи, нека, ако по отношение на дейност като спорт, миналата година, например, сме отделили почти 1 000 000. Това никак не е малко. Извън това са тези неща, които ви казах, строително-ремонтните дейности. Те
Те са пък с тях, разбира се, бюджета за спорта става много по-голям. Аз говоря за чисто за дейност, като ние наблягаме. Първо създадахме една наредба за субсидиране на клубовете, тази на спортните клубове, и тази наредба изрично се набляга на това, че ние изключително много държим на детско-юношеските школи и на масовия спорт, така да го наречем. Така че в това отношение общината е насочила погледа си към младите. Пак ви казвам, защото за нас спорта е не само за постигане на високо спортно майсторство и за отглеждане, така да се каже, на бъдещи шампиони, а е едно средство за превенция на много заболяване, едно средство, което подсигурява здраве на младото поколение и което възпитава. Така че в това отношение имайте предвид, че в Бургас, например, има създадена една уникална школа Звездичка по футбол, в която вече са включени над 1000-1500 деца. Във всички детски градини, още от 5 годишна възраст, има и момиченца, има и момчета, които са с лицензирани треньори на специални игрища, които са съобразени с възрастта съответно и възможността за травматизация. Изградени са специално, те дечица тренират, участват в турнири и това представлява един празник и за тях самите, пък и за техните родители, особено за бабите и дядовците, които най-много се занимават. Освен това, всичките спортни клубове в Бургас, които развиват детско-юношески спорт, се спонсорират допълнително, по-точно субсидират от общината, съобразно броя на участниците, картотекираните деца, дейността, която извършват, и то по една наредба. Колко са детските спортни клубове? Всички спортни клубове в Бургас развиват и детско-юношески школи. Като имате предвид, че ние не подкрепяме само олимпийските спортове, а и неолимпийските такива, т.е. някои нетрадиционни спортове в Бургас, които набират също много така голяма скорост. Те са предимно в областта на бойните изкуства, йога, спортове, които досега не са били много популярни в страната ни и в Европа въобще. Оказва се, че при нас така са намерили една много добра почва. Какво е състоянието на спортната база в училищата? В училищата спортната база беше също в плачевно състояние. Но в рамките на тези 5 години се направиха много неща и по проекти, и с средства на общината. Изградиха се и нови спортни зали, старите бяха ремонтирани, имаше басейни, които бяха затворени, също се ремонтираха и сега работят, за да могат да плуват. Беше парадоксално, че в Бургас имаше само един плувен басейн, когато преди 5 години господин Николов встъпи в длъжност. Имаше един басейн в младежкия дом, който беше в ужасно състояние, и клубовете се надпреварваха, нямаха време и график кога да тренират. Сега нещата вече, разбира се, не стоят. Там се направи един много хубав основен ремонт. Направи се нов басейн в Флората, близо до Флората, в Морската градина, който работи през лятото. И той всъщност е басейн за възрастни, има и басейн за малки. В няколко училища бяха ремонтирани басейните, които си ги има, за да могат децата да се обучават на плуване. Във всички детски градини нови, които строим и които се проектират вече, е предвидено и строежа на басейни. В Ветрен направихме един хубав голям басейн, където също тренират, а в момента вече стартира и изграждането на един много сериозен спортен комплекс, който е направен на базата на промените в Закона за физическото възпитание и спорта на Федерацията по борба, където ще направят два басейна. Един е с олимпийски размери, открит, и един по-малък, закрит. И отделно те ще изградат и база за други спортни зали, които ще дадат подслон на много от нашите отбори, които нямат къде да тренират или пък са притеснени в нехигиенични сгради. Но общо взето, трябва да ви кажа, че наистина се вижда, че Бургас, докато в началото спонсорирахме някъде около, може би, 20-тина клуба, просто с разширяването на спортната база се появиха и много нови отбори. И сега в момента този списък е нараснал 3-4 пъти. Разбира се, тези кандидатстват, пак казвам, по наредба. Тоест средства не ги даваме просто и така, трябва да отговарят на определени условия.
Но има бум на спорта в Бургас, това мога да го кажа категорично. И това може да се провери и по тъй наречения спортен календар. Кои са предпочитаните спортове? Нямаме предпочитани спортове. Всички, които доказват себе си, всички, които желаят да спортуват, всички, които имат желание да развиват спортна школа, ние ги подпомагаме по всякакъв начин. Не става въпрос само за логистика, включително и с субсидии и с изграждане на спортно-технически съоръжения. Защото те наистина не са достатъчни. И човек, ако работи известно време в администрацията, ще види, че всяка една нова площадка, всеки един нов комплекс ражда все повече и все повече спортни клубове. Ражда все повече и все повече спортни събития. Значи в спортния календар на Бургас имаме много сериозни и престижни европейски първенства, балканиади, които провеждаме до толкова, отколкото ни позволява базата. Но имаме и много, много нови спортни мероприятия, някои от които, пак казвам, не са много традиционни. Нали, в смисъл, изглеждат някои пъти странно, примерно тези, които са по спортна стрелба, конен спорт и така нататък. Има едно двукратно или трикратно нарастване на събитията в спортния календар. Кажете ни малко и за емблематичните за Бургас спортни събития и какви спортни прояви предстоят. Има някои, които от някои спортни прояви, които са традиционни. Например, колоиздачната обиколка е традиционен. Нашите турнири по художествена гимнастика, които от край време са били. Международните турнири по спортни танци, знаете, че Бургас в това отношение винаги е бил водещ. Имаме много силна борческа школа, така че тук сме провеждали балканиади. Тепърва обръщаме вече и погледа си към морските спортове, които, за съжаление, бяха почти изоставени. Имаме яхтклуб, който започна да организира международни състояния, регати. Имаме миналата година направихме европейското първенство по ветроходство в Бургас. И трябва да ви кажа, че останаха много доволни организаторите. Но въпреки, че се наричаше европейско, всъщност имаше участници от всички от петте континента. И мина на много високо ниво, за което, разбира се, може би и ние имаме малко, така да се каже, принос, но основното е това, че Бургаския залив се оказа изключително подходящ за този вид спорт. И може би за следващата, понеже и вече е взето решение, няма да бъде в Бургас, но последващо може би пак ще искат да се върнат тук. Просто заради природните условия. Разбира се, знаете, професионален футбол има в града ни, професионален баскетболен отбор, който също общо взето се представя сравнително добре, но по-важно, пак ви казвам, е масовия спорт. Това, че даваме възможност на хората, на децата, на младежите да могат да спортуват в свободното си време. Шест кейови зони за отдих, туризъм, спорт, риболов и наблюдение на птици започва да изгражда община Бургас в района на езерата. Това е един от ангажиментите, поет от кмета на града Димитър Николов на последните местни избори. Това е един природен ресурс, който, за съжаление, до сега не беше използван въобще. А това са едни места, където има възможност за развитие на дейности в две насоки. Едната е екологията, а другата е спорт. Имам предвид, не знам дали сте забелязали, но на картата Бургас изглежда като остров, защото от едната страна е морето, а от другата страна са две от най-големите езера, включително и на Балканския полуостров. Това е Мандрата и Ваята. И той природен ресурс, естествено, трябва да се използва. Сега изграждаме такива екологични зони, така сме го нарекли, за спорт, туризъм, риболов и за наблюдение на някои природни феномени, като прелета на птиците. Знаете, че през нашите езера минават пеликани, ята, минават щъркели, какви ли не екзотични птици. И затова решихме и правим на няколко места платформи с паркинг, където да могат да спират гражданите или те, които искат да спортуват, където от тези платформи могат да се вкарат кану-каяк, за да гребат и да тренират гребане в езерата, да ловят риба или да наблюдават птиците. Това са средства от общинския бюджет? Това са наши
общински средства, които заложихме и на пролет се надявам да ги открием и да дойдете да ги снимате и да видите. За изграждането на тези зони са предвидени около 380 000 лева. За строителството на новите пристани бетон няма да се използва. Всичко ще бъде изработено от екологични материали – дърво и метал с антикорозионно покритие, тъй като избраните крайбрежия са защитени от закона и попадат в Натура 2000. Новите кейови зони ще бъдат оборудвани с осветление и указателни табели. При засилен интерес от бургазли и гостите на града е планирано изграждането на още такива екозони. Спортният календар на Бургас е сред най-богатите в страната и постоянно се допълва с нови събития. Всяка година общината инвестира над 3 милиона лева в спортна инфраструктура, а над 1 милион лева годишно се дават за финансово подпомагане на спортните клубове и за организиране на състезания. Основната функция на общината е да създаде физическа култура на децата за масов спорт и оттам ще дойдат и всички високи спортни резултати. Общината се грижи точно за това, за създаването на условия за масов спорт. Преди 15 години са направени последните спортни съоръжения. Ние последните 3 години започнахме да правим тепърва да изграждаме нови. Спорта е важен както за психичното, така и за физическото развитие на деца и по-големи. Спорта е разтоварващата част от ежедневието. Спорта е необходим просто човек, за да релаксира. Той е важен фактор в нашия живот и мисля, че крайно време е наистина да се замислим как живеем. Бургас спорта е приоритет, ще продължи да бъде приоритет, защото ние искаме бургазли да растат здрави, умни и възпитани хора. Разходката ни в Бургас за днес приключи. Следващата ни среща ще бъде точно след 4 седмици по същото време.